Представяме ви центробежни водни помпи G-Max. Това са едни от най-търсените модели помпи заради високия дебит, който имат и сравнително лесната им поддръжка. Центробежните помпи G-Max са предпочитани в селското стопанство, където се използват за пренос на чиста вода с ниско налягане или захранване с вода на поливни системи при гравитачно и капково поливане. От гамата центробежни помпи G-Max можете да избирате между модели с максимален дебит до цели 60 кубични метра в час. Всички помпи са с медни намотки на двигателя, което удължава техния живот на експлоатация. G-Max е утвърден бранд с богат опит и разнообразие от водни помпи за битови и професионални нужди. Всеки модел помпа е внимателно подбран, така че да отговаря на различни нужди на клиента, като предлага отлично съотношение между цена и качество. Подготвили сме видео, в което ще ви покажем как лесно да окомплектовате центробежна помпа с два вида маркучи и да я свържете към защитно табло. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!